Обзалагам се, че си мислите, че ако сложите под микроскоп монета, листа от дърво или собствения си пръст, веднага ще ги видите в най-малки детайли. Точно така мислят 90% от начинаещите. Човек си купува класически микроскоп, слага под него непрозрачен предмет и вижда просто едно черно петно. И тогава идва разочарованието. Здравейте на всички! Казвам се Анастасия и тайната е, че универсални микроскопи за всичко просто не съществуват. Микроскопът винаги се купува за конкретна цел. Нека веднага да разделим целта. На децата в предучилищна възраст им трябва просто ред, за да задоволят първото си любопитство. На учениците за учене и базови домашни експерименти, за хоби да разглеждат насекоми, минерали или монети, за професионални приложни задачи за появане, електроника, бижутерство, проверка на качеството на материали, за медицината, лабораторни и клинични изследвания. Днес ще разгледаме как да изберете микроскоп според вашите нужди и да не платите излишно за ненужни функции. Глобално обектите на микросвета се делят на прозрачни и непрозрачни. За прозрачните обекти са създадени биологични микроскопи с долно осветление. Представете си слънчев лъч, който преминава през витраж. Тук витража е вашия препарат. Светлината трябва да премине през него отдолу нагоре, осветявайки детайла. Така изучаваме тънки срезове на растения, печности или клетки. Разбира се, прозрачността при микропрепаратите е малко условно понятие. Капка кръв или срез от корен пропускат светлината по-трудно, затова много биологични микроскопи имат и горно осветление. То позволява да се наблюдават полупрозрачни и непрозрачни обекти – епител, влакна или тънки кристали. По типа на приставките и начина, по който гледаме, уредите се делят на 3 вида. Монокулярни – един окуляр, базов вариант за кратки наблюдения. Бинокулярен 2 окуляра – стандарт за студенти и лаборанти. Зрението не се напряга при продължителна работа. И тринокулярен, бинокулярен с допълнителна трета тръба за поставяне на камера. Какво да изберем? Ако търсите уред за дете в предучилищна възраст, обърнете внимание на Leeuwenhoek Lab Z. Например, моделът N101. Оптиката там е от оптичен полимер, но за малките това е само плюс. Такива микроскопи са евтини, безопасни, с ярък дизайн, а в комплекта вече има и комплект за експерименти. Ето така изглежда люспата на лук под микроскопа Leeuwenhoek LBZ 101. На учениците и студентите им трябват прецизна механика и оптично стъкло. За тези изисквания отлично подхождат микроскопите от серията Rainbow или по-сериозните Leeuwenhoek 320 Base или Plus. Например, под микроскопа Leeuwenhoek 320 Base може да се види напречен разрез набор, а за клиники и лабораторни изследвания съществува професионалната серия Leeuwenhoek MED. Абсолютно всички микроскопи от тази серия са надежни инструменти за сериозни задачи. В същото време, по-горните модели от серията са оборудвани с усъвършенствана оптика, коригирана за безкрайност. Какво означава това на прост език? При такива уреди обектива не насочва светлината директно към окуляра, а формира сноп от строго паралелни светлинни лъчи, които сякаш отиват в безкрайността и едва след това лещата на тобуса ги събира във фокус. Благодарение на това, че лъчите вървят паралелно между обектива и окуляра, могат да се поставят всякакви допълнителни филтри, поляризатори или модули за контраст, без изображението да се изкривява по никакъв начин. Ако обаче целта ви е да разглеждате непрозрачни предмети изцяло бижута, минерали, насекоми или да запоявате микросхеми, тогава ви е необходим стереомикроскоп. Светлината тук пада от грабе. В такива микроскопи са реализирани специални оптични схеми, например схемата на Грюн или Аббе. Най-важното е, че те формират не плоско, а обемно изображение. За приложни задачи обикновено се използва малко увеличение до 40-50 пъти. Още една особеност на стереомикроскопа е голямото работно разстояние между обектива и предметната маса. Там спокойно се побира поялник, пинсета или инструмент на реставратор. Класическият микроскоп е предназначен за един човек, но ако купувате уреди за училищен клас или искате да изследвате микросвета заедно с детето си, обърнете внимание на цифровите модели. Моделите с LCD екрани покрадват изображенията на дисплея. Процеса могат да наблюдават няколко души едновременно. Особено внимание заслужава серията фотомикроскопи Leeuwenhoek Kelvin Touch. Това вече са съвременни гаджи. Открихте нещо невероятно под обектира, докосвате екрана, правите измервания, с един клик запазвате снимката и веднага я споделяте с колеги, приятели и последователи. Това е истинско откритие за преподаватели, създатели на съдържание и всички любознателни хора. Серията излязоха 3 модела. VM3 работи без екран, но предава изображението по Wi-Fi директно на вашия смартфон или таблет. Кап M5 има вграден 7-инчов сензорен дисплей и лесно се свързва с телевизор или проектор. А флагманът K7 съчетава всичко – голям екран, Wi-Fi и изход към телевизор, като ви позволява да правите снимки и видеа в зашеметяваща 4K резолюция.
А за полеви условия този бранд предлага отличен джобен фотомикроскоп компактен уред, който е удобно да вземете със себе си в гората или на вилата. Сега да преминем към техническата база. Запомнете едно важно правило – не се водете само по цифрите. Най-важното при микроскопа е ефективното увеличение. Ако обектива не може да различи дребните детайли, помощният окуляр просто ще увеличи вече съществуващото изображение, но няма да го направи по-ясно и информативно. Самите обективи се делят на класове. Ахромата е добра работна основа. Планахроматите осигуряват идеално плоско и рязко изображение по цялото зрително поле, а апохроматите са професионално ниво с идеално цветопредаване и висока степен на детализация. Съществуват и тясно специализирани решения, например обективи за луминесценция. Те се използват в сложни лабораторни изследвания и позволяват работа с специални флуоресцентни маркери бои. Ако ви е необходима висока рязкост при големи увеличения, например с стократен обектив, обръщайте внимание на маркировката. Обективите с означение Oil изискват използването на имерсионно масло. Капка масло между стъклото и обектива премахва разсейването на светлината и изображението става кристално ясно. Съществуват и сухи стократни обективи с означение Dry. С тях не трябва да се използва масло. Още един важен момент е фокусирането. В моделите от начален клас обикновено има само грубо фокусиране, което служи за бърза настройка на рязкостта. При сериозните биологични микроскопи е задължително наличието на прецизно фокусиране, което позволява плавно и много точно настройване на рязкостта на изображението. Важно е да се разбере, че дори и най-усъвършенстваният микроскоп няма да даде резултати без използване на осветление. Най-разпространените осветители в микроскопите са халогенните лампи и светодиодите. Халогенните лампи дават топла и естествена светлина, но се нагряват силно и консумират повече енергия. Светодиодите са по-икономични, по-дълготрайни и осигуряват стабилно осветление без забележимо нагряване. Въпреки това, за много лабораторни изследвания халогенът е осъзнат и често единствен избор. Той има значителни предимства, осигурява максимално реалистични цветове, което е критично важно при работа с отцветени препарати. Халогенната светлина отлично прониква през плътни образци и е идеална за маслена имерсия, а яркостта й се регулира много по-плавно. Но за обучение и хоби отличен съвременен стандарт са светодиодите. Те осигуряват равномерна бяла светлина, имат дълъг живот и често позволяват на микроскопа да работи с батерии, което е незаменимо при полеви условия. Светодиодите са по-евтини от халогенните лампи. Такъвто екип осветление да изберете, има едно правило. Микроскопът задължително трябва да има регулиране на яркостта, иначе светлината просто ще ви заслепява. Да обобщим. Когато избирате микроскоп, сверявайте се с този чеклист. Оптика, пластмаса само за предучилищна възраст или стъкло, ахромат, планахромат за по-сериозни задачи. Увеличение, ориентирайте се по ефективното увеличение, а не просто по максималните цифри. Осветление – LED или халоген, гормо или долмо, задължително с възможност за регулиране на яркостта. Окуляри – монокулярен за начало, бинокулярен за продължителна работа, тринокулярен за свързване на камера. Механика – наличие на грубо и фино фокусиране за плавно преместване на препарата. Захранване – от мрежата или с батерии, ако ви трябва мобилност. Всички серии, които обсъждахме днес, можете да тествате наживо в магазините 4 очи или да поръчате от официалния сайт. Оставила съм линкове към всички модели в описанието. Пишете в коментарите за какви цели си търсите микроскоп. Харесайте това видео и се абонирайте за канала, за да не пропуснете нови клипове. С вас беше Анастасия. Изследвайте света под микроскоп с удоволствие. Чао, чао!